Здравейте, казвам се Кристиан Сотиров и работя като инструктор в фитнес и спортен клуб Muscle Art, град Пловдив. Ще направя преглед на предтренировъчния и следтренировъчния продукт на Muscle Farm Hardcore сериите. Най-доброто на тези два продукта е, че не съдържат патентовани бленди. Всичко, което съдържат, го пише на етикета и така може да се прецени по-добре дали този продукт става за нас. Започваме с предтренировъчния продукт, който се казва Rekage. Съдържа основни съставки, с които всички сме запознати. Много добри дози. Например, цитрулин малат 6 грама, левцин 4 грама, D-аспаргинова киселина 3 грама, креатин хидрохлорид 2 грама, бета-аланин грам и 600 мг, агмантин сулфат 500 мг, магнезий и комбинация от витамини. Има 350 мг кофеин в доза, затова препоръчвам да започнете с половин доза и оттам да градирате постепенно до една доза. Като цяло това е един много солиден предтренировъчен продукт, с който тренировките протичат с много енергия, напомпване и концентрация. Следващия продукт е Gains. Той е следтренировъчен за възстановяване и е препоръчително да се комбинират двата, предтренировъчния и следтренировъчния, за един добър старт. Съдържа 6 грама БЦА, съотношение 4 към 1 към 1, което на мен лично ми допада. Както знаем, левцинът е доказана аминокиселина не само за възстановяване, но и за засилване на протеиновия синтез. И съдържа 2 грама бета-аланин и допълнение 2 грама креатин хидрохлорид. И двата продукта имат много добра разтворяемост и са много добри на вкус. Ако желаете да направим ревю и на други продукти, напишете името на продукта в коментар или ни пишете имейл.